Това е тайната на хубавата коса. Викам те. А, благодаря. Здравейте. Чакай да, аз чак да го направя. Здравейте. Който знае, знае. Ние сме Тея Минкова и Ая Минкова. И сме се събрали тук, за да си говорим за коса, кой какви продукти използва. Много от тях се препокриват, но да си споделим нашия опит и да разберем вашия в коментарите долу. Да, ще ми е любопитно, темата е необятна и всеки ден можеш да се запознаеш с някакъв нов продукт, който ще евентуално би бил подходящ за твоята коса, така че ще се радвам да ни споделите, ако вие имате ваши си любими такива. И да дадем общ контекст на това видео. Първо да кажем, че няма да има никакви спонсорства. С част от брандовете съм работила през годините, но това видео не е обект на спонсорирани продукти в него. И да дадем още по-голям контекст на това видео. Всяка от нас да каже какъв тип коса има. Моята коса, аз съм, никога не съм си бладисвала косата. Отскоро, всъщност, отскоро съм с бладисана коса. Те никога, лъжиш ли? Отскоро съм с бладисана коса. Започнахме с лъжа, чудесно. Аз съм си изсветлявала косата и обезцветена е. В момента съм я прибрала назад. Сложила съм си маски от някои от тези олия, които вие сега ще чуете и ще видите. И реших, че няма да я мия за това видео, а ще си остава с олио по косата, за да ви покажа, че и така става. Така си хода вкъщи, когато си подхранвам косата. Еми чудесно, освен да започнем това видео образно, ще го разделим грижа за скалпа и грижа за дължината на косата, но ще минем през всички стъпки от една мръсна коса до нейното стилизиране. Нали така? Най-общо казано. Айде да почнем. Хванала си го това продукт, че давай. Аз това е моят любим продукт, това е рецина. Масло от рецина, 100% чисто масло от рецина, закупено... Това масло от рецина ли е, само да не питам? Аз го използвам като маска час и половина, 2 часа преди да си измия косата, като го нанасям от корена и с това, с помощта на гребен, разнасям по краищата. Може би повече от година използвам рециново масло. Виждам страхотен ефект, подобри ми състоянието на косама, смея да кажа, че много нова коса излиза, съответно позволява пък на краищата да останат хидратирани и смея да кажа, че е страхотен продукт. И тук само искам да обърна внимание на дамите, които ще попитат къде отиде на баба ви репея. Ние още го ползваме, само че него го използвам най-вече в летните месеци, тъй като смятам, че леко изсушава косата. За разлика от рецината, и двата продукта вършат божествена работа. Аз по за рецината ще кажа, това е някакво масло, което сме си купили на Ривана, примерно от DM или... От Дием или от Лили, но може да си закупите от всякъде, просто това ни попадна. Аз слагам в косата и на Амая, но някои от вас ме бяха попитали, защото бях качила стори. Втримам в корена, оказа се, че косата на Амая не е в толкова добро състояние и защото има много леки финни крусти, които аз не съм забелязала, защото са много прилепнали по скалпа, но след като нанесох рециново масло в корена, те се излющиха буквално и след два пъти или три пъти нанасения, според къпанията на Амая, те изпопадаха и сега от корена излиза един много твърд косъм. Сега чакаме тази дължина да отмине, да я подстрижем и вече по-здравата коса и по-сериозния здрав косъм да излезе вече. Живота ми, Цене, май всичко е баланс. И в рецината, и в олиото, и в не знам си кое, всичко е в баланс. И съм убедена, че има дами, които ще кажат, че са ползвали рецината за мигли, защото има супер действие и към миглите, аз и на миглите си слагам. Сега, продължаваме с... Ще ви споделим какви са шампуаните и балсамите, които използваме за измиването на скалпа и на косата. Ако искаш, ти кажи, ние използваме горе-долу едни и същи серии. Най-първо на бранда Redken да кажем, защото наистина ни е любим. Аз сега съм на вълна Обем, розовата серия на Redken. Страхотно ми действат на косата и съм много доволна. Аз слагам ABC серията, Acidic Bonding Concentrate, една възстановяваща серия за коса, която е превъзходна. За нея винаги казвам, че човек може да забележи дали си струва, когато спре да я ползва, защото съзнавам коса ми колко по-нездрав изглежда и не се усеща здрав. Така че аз и работя с тях, но определено това е козметика среден към висок клас, който и двете сме фенове и използваме. Измива страхотно. Аз веднага се включвам с един друг шампуан, който е шампуана на здраве. Той е доста по-бюджетен. Че го нямам, между другото. Да. Факт е, че ми изсушава косата, ако прекаля, но пък я почиства страхотно. И от години здравето винаги ми е било в банята и си го харесвам. Винаги сме ползвали здраве вкъщи преди години, като ученички здраве и по-висок клас балсам. Да, мога да кажа, ако говорим за по-бюджетни, здраве с Джон Фрида, но най-вероятно ще го изпиша тук, ще му кажа кой е продукта. Балсам на Джон Фрида с шампуан здраве, супер комбинация. Финчето е.
Така, тези два продукта от Moroccan Oil, те са за бладисана коса. Взех си ги или ми ги подариха, вече нямам спомен, когато си бладисах и обесветих косата, с една идея ги изсушава и според мен шампуана изсушава косата. То се вижда, че балсама вече се е също използван, но пък балсама я прави доста гладка и ми допада. Не мога да кажа дали има някакво отношение към цвета и дали има някаква реакция, но пък имам ги вкъщи, от време на време използвам и тях. Нещо, което не виждам тук и не съм сложила умишлено, в последно време не използвам шампуаните на Дори Гламо, простата причина, че така се случи, че ги свърших, нямам нови и затова реших, че няма да ги показвам тук, но това също е една серия, която за миналата година също беше фаворит за мен. Следващата стъпка, която е по какво правим за дължините, аз продължавам да слагам рецината. Чакай да си събера си аз продукта. Слагай. Стой по дължината. Първо започвам с Амуа. Това е една съвкупност от различни масла, които си закупих първо от Бодрум. Не, от Турция всъщност не беше Бодрум, както и да е. А Бодрум къде е? Не, той е в Турция, но не от годината на Бодрум, а даже преди това, когато бяхме в Улюденис. Или от Бодрум беше? Не знам, Мицане, не сме в Стани богат. Давай. Давай. Предвид дали от Улюденис съм го взела или от Бодрум, въпреки че и двете са в Турция, както и да е. Взех си от Дубай такава амула, мажа си целите краища, те затова и в момента ми изглеждат ето така, мазни. Втривам в дължината на косата, разресвам и оставам, понякога и преспивам така. Това, често казано, усещам като един продукт, който много заглажда косата и прави косама много лъскав. Но прекалиш ли с него, много трудно се ми е, предупреждавам. Рецината по дължините, и двете си казахме. И тук имам един продукт на Аведа, който е нощен серум за коса. Повярвайте ми, не съм сигурна дали не е за корена, но аз си го слагам по дължините. И както виждате тази опаковка тук, вече я ползвам няколко месеца. Супер икономичен е. Хубаво Хубаво разпределям по дължините на косата. Доста ми харесва. И последно един продукт на Redken, който е за преди измиване на косата. 14-ката ли беше? 14-ката, да, ще го покажем тук. Това също е един продукт, който използвам. Буквално си правя цялата коса в разни продукти. Не знам колко е добре, но... Да обобщим до момента. Споделихме за козметиката, с която подхранваме скалпа и увлажняваме скалпа. След това споделихме за измивните продукти, които използваме. След това споделихме за продуктите, които подхранват дължината на косата. И идва ред на измита и подсушена с кърпа коса. Да. Това не е маловажна стъпка за мен, защото позволява да се разреши косата след това много лесно, а пък и защитава. Аз използвам отново продукт на Redken, който е 25 Benefits, пише. Другия, който харесва много, е този на Fito с кератин. Страхотен е, защото придава един така филм на косата, и особено ако ще я къдря, искам да стои, задържа след това. А той виждам, че е Heat Protect. Това, те всичките такива продукти, нали, да, предпазват, но този създава един филм на косата. Много е приятен и не оставам без него, между другото, много ми харесва. Така че... Аз пък слагам олио понякога в косата, когато усетя, че особено след обезцветяването на косата ми, усещам я със сигурност по-суха и по-заплетена. Та си слагам олио като и на изсушена коса, и на подсушена с кърпа коса. Харесвам и това на Жизу, имам го в малък и в голям вариант. Оплакването ми е, че много се олива, когато използвам продукта, дори внимателно, но пък е хубаво олиото. Имам това на Olaplex, което сега те първо започвах да използвам, даже и на Амая. То е бондинг за краищата. Отскоро е, но ми харесва и го слагам. Разбира се, мароканчето. То си е при мен, защото според мен няма дама, която да не успява да си разреша и да си направи косата да изглежда по-мека и лъскава. С малко количество, защото има и оплаквания, че не утежнява, но пък... Никога не ми утежнява моята коса, пък може и... Те знам. Та така, това са ми олията. Това ми е интересно да го имам. Едно, един продукт, който пак е на Жизу, чисто нов е, както се вижда. От Sephora ми е. Специално съм го изкарала да ви попитам дали сте го използвали, защото аз все още нямам мнение за него и ще ми бъде любопитно да ми кажете дали си струва да го тествам и да го пробвам. Ти това чудо показа ли го? Не, чакай сега, идва за финиша вече. Защото тя е мен ми. Вече изсушаваме косата. След малко ще споделим с какви четки изсушаваме косата. И понякога, сега ще ви покажа два продукта, понякога, когато имам някакво участие, щях да кажа, но имам някакво събитие или някакво мероприятие, на което искам косата ми да бъде супер обемна, обаче знам, че след това със сигурност ще бъде утежнена, защото всички финиш продукти малко и много утежняват косата. Така че аз понякога, когато имам нужда от тази екстра, когато имам нужда от този екстра обем, използвам професионалната пяна на Котрин, впръсквам в корена на косата, мъничко
разтилям хубаво с пръсти и си правя сешоар. Страхотна става косата, повдига буквално косама от скалпа. Но пак казвам, на втория ти ден вече косата ти леко по-тежка изглежда, да, така че трябва да се има предвид. Друго ти... Ами, това вече за каква тема сме? Аз вече си казах тия двете продукции. Добре, сух шампуан. За сух шампуан. Сухия шампуан, дай да кажем, значи, ама то пак стана сега. Моя няма нищо. Това е моя. Аз това съм си ги отделила. Сега пак ще кажа редка им, обаче когато говорим за хубава козметика, тя е хубава, да, козметика. А сега, на батист е, да, всички сме използвали батист, според мен няма дама, т.е. той върши работата чудесно. Само че според мен тук момента е, че върши за един ден, т.е. мога еднократно ще ми поеме от мазнината, излизам, супер съм. Докато, но на следващия ден трябва задължително. Докато тук може още един ден съвсем спокойно да оставим косата в... Добре, да, това определено е хубав продукт. За лак за коса... А това ти имаш ли друг сух шампуан? Това не е сух шампуан? Не, това е лак за коса. Аз много рядко използвам лакове за коса. На Котрин също има интересни продукти. Този ми е от много години на Joico Body Shake, се казва. От години, като ти казвам, сигурно 2 години е. Да, ние не ползвам. Обаче справи страхотни кадриците. И когато си накъдра косата, много леко отдалече впръсквам и не създава ефекта на лак, а по-скоро по-скоро я прави по-твърдичка косата и запазва кадриците. Много е добро. Коса, да. Добро, харесва ми определено. Добре, сега идва ред на... на какво? То как да го наречем? Аксесуари? Към периферията. Периферията на косата. А ти си ги разделила? Сега, това са едни джаджи, които използвам за масаж на скалпа, който всъщност оросява скалпа. Много е важно и не трябва да подценяваме оросяването на скалпа. Това след това води до един много по-бърз растеж на косата. Косата става доста по-здрава по този начин. Тенгъл тизера е също... Аз честно казвам, си ползвам това е моето тенгъл тизера. Върши същата работа, невероятно е за нанасяне на разни маски, на тези масла и олия в корена на косата и си правя много често масаж. Хубавото е, че ето такива продукти лесно се почистват, защото е важно след така използване на масла и втриване в скалпа, е хубаво след това да бъдат дълбоко почистени. Четките за коса. Ти си ги разделила, Дори и Tangle Teaser. И двата бранда правят страхотни четки и гребени за коси. Супер подходящи за всеки тип коса. Абсолютно. Тази я взех, това е на Tangle Teaser четката. Това има класическата, с която се разресвам след като ми измита косата. А пък тази, както може да видите тук, има дупки и през тях преминава топлата струя от сешоара и по този начин не загрява толкова косама. Което е супер. За тия сладурчета, това пък се почиства много лесно. Това е много меко е, не, косата някакси движи се по косама, не ти го дърпа. Тоест, тръгва с него. Ая има проблем с дърпането на косата, искам да ви кажа. Тя чува от 3 стаи, ако някой седи си скубе косата. Примерно аз съм решила да се среши, така по-грубичко. Не по-грубичко, то се чува от 3 стаи. Мама едно време така по същия начин и се оплакваше и каза, бе защо така косата ми тук отдолу никаква няма? Ами тя... Как прави, я кажи? Как прави мама с косата? Трябва да сме нежни с косите си, трябва да си ги обичаме, както се грижим за кожите, за видени. Да, абсолютно е така. Хората смятат, че трябва някаква панацея, има хапче за хубава коса, има грижа за хубава коса и колкото повече грижи полагаме, толкова по-хубава коса ще имаме. Разбира се, ако нямаме нещо страничен проблем, да чукам на дърво. Или някаква предразположена за по-тънка коса. Защото, примерно, майка ни е с много тънък коса и усещам, че я мая, колкото и да се опитвам да й възстановя в момента косата, тя ще бъде с тънка коса, така че от нея не може да очакваме такава коса. Капацитета не. Човек според мен може да достигне до капацитета на своята лична коса, максимума, използвайки, старайки се. Нали? То трябва да се тества на някакви неща, то не е едно. Да, и аз така се замислям понякога, че ние жените ходим, качваш се на трамвай, на метро, да стигнеш до маникюра, пускаш си половин ден от работата, за да отидеш да си направиш примерно педикюра или на почистването на лицето. Обаче примерно те мързи понякога, и аз и за себе си го казвам, това число, ни мързи понякога да си забъркаме една маска или от вечерта да помислим кога ще сложиме масла в косата, кога ще си измием косата, да станем по-рано сутринта, но пък вечерта да сме преспали с някой продукт. Нали, това са неща, които е така като стимул го казваме, защото нас лично не ни мързи, защото държим за косите си. И зависи от нас. Да достигнем до максимума на косата си, пак казвам. Нали, не, ние никога не можем да докараме ефекта на екстеншена, например, което няма нищо лошо, но абсолютно не. Така е, че не трябва да си сравняваме косите с дами, които имат екстеншен, тъй като това е, нали, съвсем различен тип. И още нещо така за финал да кажем. Продуктите ги казахме, те са продукти, които ние използваме за последно време.
Нещо, което е важно да споделя, е, че аз до момента съм отказвала да работя ексклюзивно с който и да е партньор, въпреки че ги харесвам, въпреки че съм имала страхотни предложения за едногодишно партньорство, всеки месец ангажименти, защото смятам, че не е коректно. Аз използвам различни серии, ти използваш различни серии, менкаме си ги и просто не е честно аз да се обвържа с една, а да ползвам няколко. Май от много време не съм казвала, че в канала ни е добре да се абонирате. Много хора се абонираха в последния месец, за което сме много благодарни. Та, ако ви е харесало това видео, може да се абонирате за канала. Това означава много за нас и това ни мотивира да правим още такива видеа, защото сме планирали за лице. Да, за лице, за кожа, за фитнес. Въобще имаме си такива женски теми, е които можем да отворим и за нещата от живота. Да. А също така и спирам, но не ви питаме бутафорно, кажете ни, споделете ни някаква козметика, която ви е на вас любима, защото колкото повече, толкова повече, както е казал... Не, не дей толкова клише. Както е казал автора. Айде. Айде. Чао.